И здравейте хора, аз съм Лан. Какво става? Искам да се извиня, че не е имало такъв свестен клип на някоя игра от наистина доста време, някой дневна. Вчера наспамих тези два клипа, защото първият клип го заснех преди един-два дена, преди го кача. И също така, ако се чуете, giveaway вече е готов. Това не го виждате. Giveaway вече е готов, клипа, мисля днеска го кача след този епизод или преди този епизод, може би след този. Също така искам да кажа по повод това момче, което ми се обади и така, знаете това е извадения клип. Така, после ще, така, няма значение. Той после ми писа някъде 1-2 часа след като му беше написал, нали? Писа ми, извинявай, аз мисля, че не си истински от Gaming от БГ, всякакви такива простивка, извинявам се много, нали, лека вечер. Аз, нали, окей, и ме помоля да сваля клипа. Аз този клип няма да го сваля, защото не смятам, че е нещо изобличаващо. В никакъв случай. Също така няма да сваля клипа, според мен няма смисъл. И правя този клип, за да ви кажа, че просто така това така ние сме, ето този сейф. Нека имаме. Също така този епизод доста нямах време, доста време съм качвал. Тук няма хора с дизайн, защото нали сме щупат куколите. Нека сега. Добре, гладни сме. Нека да дойдем да ядем. Ако зареди днеска. Право лапам 2 пържоли и идвам да спа. След това ще отидем да работим. След това в фитнеса и така. Някакъв странно засичане по-скоро. Не лак ми засичане се получава. Защото ми върви с 30 FPS и не вярвам да е проблем. Просто самата игра си е бъгнясала. Нека отидем да работим, както вече казах. Тук клип не знам колко ще стане дълъг, просто веднага ще намерих свободно време го правя този клип. И така. Защото днеска се освободих, имам да уча много малко за утре, български там, простите, шитните и по-английски имам да пиша някакво домашно, което не мисля, че е нещо, кой знае какво, ще го напиша за супер малко време. Нека да капаме в фитнес и да потренираме там. Какво засичане се получава, което не знам какво, но няма значение. Също така новия комп, още не съм го носил на специалист, утре може би, във вторник, днес сме понеделник, утре. Се надявам вече да успее мама да ми го занесе. То аз няма как сам да го занеса, нали сещате. Така. Като цяло е това. Повече няма какво кажа за тези въпроси. И мисля, извинявам се, че не спалнах 2 клипа, така спам. Няма значение. Направих с клиповете, защото просто се наложи да направя този изварен клип. Сега хората ще кажат, ти защо правиш клип, така, просто за някакво дете, то така, ако всеки правиш клип, да, смисъл, човек, окей, но на другите хора не им се обаждат по телефона, то при това в 8 часа, за да ги псуват, нали, сещате. Различно е. Нека отидем до магазина. Компа вече ми е отдал за снимане, защото не съм снимал с него от толкова много време, че просто ужас. Нека ще купим 2 пържоли и нека отидем до нас. Хора, просто супер натоварено ми е в училище. Не бих казал, че нещо знакомо, просто някой ме потиска изключително много и нямам настроение почти за нищо. Просто е ужасно. И изгубих желание някакво да снимам, защото нямам чак толкова хубави игри за снимане. Просто изгубих някакво желание, така че надявам се след новия компютър наистина да си възвърна желанието за снимане.
Защото тогава все пак ще ми е мерак, че ми се снима. И наистина да така стане, защото просто аз по принцип обичам да снимам, не знам какво ми стана с последните дни. Право ужасно. Това училище е ужас. Също така, едно позитивно нещо в цялото това, смисъл, всички тези дни с училището е, че нашето училище, не знам за другите училища, нищо не знам, го направиха вече, ще учиме от 8 часа. Имам още цял половин час време, което е много изключително съм доволен за това нещо, защото честно да си кажа, времето не ми стигаше, какви статуи имам. Наистина честно да си кажа, времето не ми стигаше сутрин, бърза, защото аз се глася и си викам, това ще стана примерно 6:30 и никога не става така. Лягам си към 12 и нещо, съответно ми се спи някакво супер много сутрин и докато отида до кинеф и просто става вече 7:20 и за 10 минути до училище претърчи и така. Ще бием ето тук, защото тук е най-безопасно, така Нексур Мачо, окей? Нашите стартове са доста по-добре от него, всичко ни е на 3, доста по-добре сме от него и сега остава и да ни бие, просто не знам. Добре, цепим го от начало. Дай, батка. Извинявам се, хора, че трябваше да прекъсна, просто ми влязоха в стата, много мразя така. Докато снимам да ми влиза стата, не сте пропуснали нищо. Както знаете, нашата батка ще го сцепи от бой и ще му щупи всичко. Но няма значение. Също така, вече наистина доста неща казаха, също така, но паднахме на 17 абонации, аз пак сме 20, за което супер се радвам. И искам да благодаря на един човек, който на извънредния клип, който беше за него, който последния не се оказа чак толкова лош човек, но нали почнем с вие знаете, извънредния клип. Той под него беше написал, че ме подкрепя. Това е едно момче от съседния клас, аз го знам. От В клас мисля или от Б, не съм много сигурен, но знам, че там от някой клас, защото ние сме А, 7А, той се Б или В, мисля, че В, но не съм много сигурен. И той беше написал, че ме подкрепя и че да не се влияе от такива бакуци. И благодаря, нали, защото всяка една добра дума аз ми е доста добре, в смисъл се чувствам доста добре. Като цяло хора, мисля това да е клипа, защото вече стана, колко станаш, към 7 часа и вече трябва да почвам да уча. По-английски, защото английският тази е просто ужасен. Аз не съм най-големия фен на английски, скипатак, това е хубаво. Ще го вземем. И като цяло сега да разпиша там домашно по-английски, трябва да уча по-бързо, защото сме задължени малко така на госпожата заради миналата година. Чу съм много гадно. Това беше клипа, надявам се хареса, така може да го споделите приятели, да коментирате, било то лош, хубав коментар, но да се абонирате естествено. Аз бях Лан, с следващия клип и чао!